законопроекта, с който променихме закона за здравето. Знаете, че президента подписа и даде на Конституционен съд някои от положенията. Няма да го коментирам, тъй като вече текстовете са в съда, ще чакаме решението на съда, само ще отбележа, че за нас мотивите на президента, макар и да имат място според неговите юристи, в случая не би трябвало да доведат до проверка за противоконституционност на закона. Това, което сме направили, дадохме възможност на Министерски съвет оперативно да решава задачи и въпроси, които се нуждаят от бързо решаване. Това са нещата, въпроси свързани с здравето и живота на хората. Когато решаваш оперативно някои въпроси, не е необходимо да участва и Народното събрание, така че ние нямаме никакво безпокойство за това, заобикаля ли се основният законодателен орган, има ли отнемане на правомощия. Знаете, че и актовете на Министерски съвет подлежат на контрол за законосъобразност и конституционно съобразност. Нямаме безпокойства там, но каквото реши Конституционния съд. Вторият въпрос, който си струва да се говори, Временната комисия, която беше приета от Народното събрание, за да проверява как правителството изразходва средствата. Ще започна с това, че в комисията на госпожа Стоянова вече има една подкомисия, която се занимава точно с тези въпроси, и за нас не беше необходимо да си приема комисия, която априори да следи. Тоест, въпросите, които ще решава тази комисия, са свързани с бъдещо или последващо изразходване на средства. За нас това беше опит да се втълпи, да се внуши на българските граждани, че едва ли не всички средства, които се изразходват от правителството, които са свързани с този проблем, който имаме в момента с кризата, ще бъдат незаконосъобразни или ще има някакви злоупотреби. Точно за това ние приехме да бъде конституирана тази комисия. За това приехме да не бъде на пропорционален принцип. Знаете, че в нея са по двама представители от всяка парламентарна група. И естествено подкрепихме предложението на комисията, председател на комисията да бъде човек от опозицията. Мисля, че господин Цонев беше един добър избор. Подкрепихме това предложение. Как точно ще работи комисията, за мен, а и за много от нашите колеги, остава въпрос. Защото за да работи тази комисия, тя трябва да изисква данни и сведения от министерствата, от Министерски съвет, което на практика пък обезсмисля нейното превантивно действие. Ако тази комисия беше създадена след приключване на положението и след изразходването на средствата, бихме могли да си представим начина на работа, бихме намерили смисъл, но да се втълпява на хората, че едва ли не всичко ще бъде направено непрозрачно, ние считаме за ненужно към момента. Още повече, че мотивите на вносителите на предложението странно съвпадаха като мотиви на всичко казано от президента на последният му брифинг. Третият въпрос, който бегло ще засегна, е предложението на парламентарната група на ГЕРБ за намаляване на ставката на ДДС в някои сектори. Говорим за ресторанти и подобни услуги. За времето, обърнете внимание, от 1 юли тази година до 31 декември 2021 година. Има две предложения, бързам да кажа. Едното е на колегите от Воля. Него няма да го коментирам, но вие бихте могли да направите съпоставка както на съдържанието на двете предложения, така и на мотивите и на обосновката на двете предложения. Ще разберете къде е разликата. Те, например, предлагат
на всички, на всички стадиони или, или места, където се спортува, също да бъде намалена ставката. Може би господин Манев там ще вземе отношение. Намираме за необходимо да има срок на действие, но с това, че внасяме предложение не само в, в ресторантьорския бизнес, а и за книгите за намаляване на ставката, ние правим, поставяме началото на един разговор за това, че да, възможно е да се говори за диференцирана данъчна ставка в България, но това трябва да е резултат на един сериозен, обоснован разговор и да, най-важното е да има съгласуваност и съгласие както на политическите партии, така и на отделните бизнеси.